Един плъх наблюдава през дупката в стената си как фермерът и жена му отваряли един пакет. Чудил се каква ли храна имало вътре. За съжаление на плъха било капан за мишки. Той решил, че е най-добре да отиде из фермата и да каже на всички животни за тази опасност. Плъхът се развикал: в къщата има капан за мишки! Капан за мишки! Оваляла се кокошката в прахта, вдигнала се и отговорила на плъха: съжалявам, господин плъх, но това мен изобщо не ме безпокои. Плъхът отишъл при прасето и му казал, че в къщата има капан за мишки. Съжалявам, господин плъх, казал със съчувствие прасето, но единственото, което мога да направя за теб е да се моля, което ви уверявам, че ще направя. Плъхът се обърнал и към кравата. Оле, капан за мишки, присмяла му се тя. Накрая плъхът се прибрал с наведена глава в къщата, осъзнал, че трябва сам да се справя с надвисналата опасност. Същата вечер се чуло щракване от капана за мишки. Фермерката бързала да види какво се е хванала в капана, обаче в тъмното не видяла, че се е хванала отровна змия. И тя я охапала. Фермерът веднага я завел в болницата, където скоро вдигнала температура. Всеки знае, че температурата най-добре се лекува с прясно приготвена пилешка супа. С това фермерът взел брадвата и отишъл във фермата за основната съставка за супата – кокошката. Дълго боледувала жената и много приятели и роднини се събрали покрай нея, за да видят как е. За да ги нагости всички, трябвало да заколи и прасето. Накрая, след дълго боледуване, жената починала. Дошли толкова много хора на погребението, че той трябвало да ги нахрани. Затова отишъл и заколил и кравата. Винаги, когато някой те моли за помощ, му бутни едно рамо. Дори това изобщо по никакъв начин теб да не те засяга. Защото, както видяхме в историята, всички животни във фермата си мислеха, че изобщо тех не ги засяга. И не искали да помогнат на плъха, когато той имал най-голяма нужда. И какво стана накрая? Плъха предупреди всяко едно животно, но всяко едно животно накрая, без плъха, по един или друг начин, беше убито. Ако го бяха послушали, и то по-скоро не ако го бяха послушали, ако просто му бяха помогнали заедно да се справят с тази опасност, която е била само за плъха, това нямаше да се случи. Така е в истинския живот. Когато някой те моли за помощ за нещо и си мислиш, че абсолютно по никакъв начин това не те засяга, много често се случва така, че след време на теб да ти трябва помощ, може би даже за същото нещо, и да се сетиш: ето, всичко се връща рано или късно. И лошото, и доброто, което сте направили. Може би леко от егоистична гледна точка, но пък каквото и да направиш като цяло, независимо по каква причина, ако си направил добро, без значение по каква причина, то си е добро. Така че, ако искате да ви се връщат добри неща, правете добри неща. Ако искаш да ти се връщат лоши неща, прави лоши неща. Но не предполагам, че има някой, който иска да му се връщат лоши неща от последствие това, което е направил. Доброто е много заразно. Направиш добро на някой, дори той да ти е направил лошо. Вътрешно, биологически така сме устроени, че да искаме да върнем услугата на някой, когато той ни направи. Затова е заразно. Правиш добро на някой, после той отива и прави добро на някой друг, ако не го върне на тебе. Винаги ще си има едно на ум, че ти си му направил добро. Ако не е съзнателно, подсъзнателно. Нещата винаги започват отвътре навън. Първо променяш себе си, после променяш околността около теб. Правиш добро, предава се доброто и малко по малко всичко се заразява покрай тебе с добро. Държи се така, както искаш хората да се държат с теб. Ако искаш някой да се държи добре с теб, направи му добро. Ако искаш някой да ти прави услуги, направи му услуга. Ако искаш някой да те обича, обичай го. Отношенията са като огледало. Каквото дадеш за връзката, такова ще се върне във връзката.